Net Plus. Качеството, което очаквахте. Освен жалбата от кандидат за кмет на село Габрене в Общинска избирателна комисия, е постъпило уведомление и от прокуратурата във връзка с подадена жалба там срещу кандидати в село Кавракирово, както и упрек за некоректен избирателен списък в същото село. Към днешна дата нямаме някакви по-сериозни нарушения на предизборния процес, ако мога да кажа. Една единствена жалба има подадена в ОИК и тя е от кандидат за кмет в село Габрене, който твърди, че кмета Дафинка Пецева, която вече един мандат беше кмет в село Габрене, не е излязла в отпуск и продължава да изпълнява трудовици отношения на територията на село Габрене. ОИК направи проверка, изиска информация от Общинска администрация във връзка с това дали е подадено заявление за отпуск, като установихме, че такова е подадено и същата Дафинка Пецева, която в момента е кандидат за кмет в село Габрене, е излязла в отпуск в законоустановения срок. Така че жалбата беше оставена без разглеждане. Имаме едно постановление, прокуратурата ни информира във връзка с отказ да се образува досъдебно производство от подадена жалба на кандидат за кмет село Кавракирово Калинка Деведжиева. Тя не е подадена към Общинска избирателна комисия. Прокуратурата е отказала да образува досъдебно производство след събраните доказателства, разбира се. И ни информира съответно във връзка с тази жалба какво е събрано като доказателство и какво се произнася. Започват по графики обученията на членовете на секционните избирателни комисии, уточни председателят на Общинската избирателна комисия Зорница Авгинова. Припомняме, че броят на секционните комисии в общината ни за предстоящите избори е 95. Net Plus. Качеството, което очаквахте.